скачаме на другия въпрос. Давай. За хип-хоп музиката, какво бих казал? Какво ниво е? Добре ли е? Зле ли е? Развиваме ли се в някаква насока? Тъпчеме ли си на едно място? Прекалено олдскул ли са нещата или сега имаме вече и такива, дето са яко нюско? Какво ти е мнението общо? Ами, има от всичко. Това е якото, че има от всичко. Има и неща. Тук пак е въпроса на вкус, който аз за него си говоря често явно, но няма как. Някои хора харесват нови неща, други харесват не толкова ново звучащи, по-отскул. Но го има това всичко в много. В България в момента хип-хоп културата за мен лично, тъй като аз съм в нея и обикалям, ходя на събития, да гледам моите идоли в рапа едва ли не. И виждам, че има много голяма армия хип-хопа и това ми говори, че е много жив в момента. Имаме изпълнители от всякакъв сорт. Имаме Хикстим, имаме Жлъч, имаме... не са направя така, като дойде в момент, в който трябва да изброявам имена и те изчезват. Са хиляди. Хиляди не са, стотици имена наистина. Имаме от всичко, от всяко звучене и аз мятам, че като култура хип-хопа в момента се развива доста добре. Имаме си и графити, много... Имаме цели тонове шибан рап. Много рап, много графити, много брейкденс. И диджей, имаме много добри диджей. Имаме от всичко и хип-хоп културата според мен с всяка година става все по-популярна и популярна, но не от тази гледна точка популярна като комерциална, а популярна, че повече хора вече осъзнават, че хип-хопа не е музика просто, а е цяла култура, едно движение, което хората се борят в него за свобода, мир и любов. Нищо, че много псуваме и сме някакви лоши. Това е от комплексарщина, защото всеки рапър трябва да се прави на лош. Много ясно е. Всеки трябва да е лош и да има златен младец на врата. И да гледа лошо в G-класата. Въпрос пак от Майк Минков. Окей. А за акапелните батали какво мислите? Особено пча ми е интересно какво ще каже репвайки... Репвайки сигурно трябва да знае репрезентвайки, което пак не е българска дума. Представяйки. Точно така. Представяме... Добре, особено пча ми е интересно какво ще каже представяйки експресни. Да. Значи това са капелните батали, дойде точно на време, точно на място, за да надъха хората да видят. Това е част от предишния въпрос, който ми зададе. Има още повече движение в хип-хоп културата. Аз съм твърдо за тия батали и се надявам някой ден даже да бъда на тази сцена, защото ми е доста интересно. Колкото знам, трябва да бъдеш поканен. Да. С покани става, ама то в един момент ще свършат рапърите и ще почнат да канат хулигофрени като такива като нас. И съм твърдо за тези батали да се случват наистина поне един път. На 2 месеца окей. Моля ли аз да кажа моето мнение само набързо? Да. Твое си е предаването. Ти си ми на гости. Ти си диктуваш правилата. Така, значи според мен акапелни батали не означава строго без музика, защото особено раперите, към които спадам и аз, винаги имаме музика в главата. Ти не мога да правиш рап и да нямаш музика в главата. Нямаш бит в главата. Ако имаш просто окей си. Така че то не е съвсем акапелно, защото ти си го имаш в главата. Това исках да кажа. Но наистина и аз съм за това нещо. Да, много е яко, че се случва това нещо. Наистина, ево на Жорката, дед го прави. Виж бе, той е поканен. Да, майка поканен. Браво, момче. Еволата. Ми ще дойдем. Евола. Кажи чичковите чернотиквеничковчета, сега гледате ексклюзивно 5-то предаване с Ч. Йо. Говориме си за хип-хоп, говориме си за изпълнители, говориме си за абсолютно всичко, което ни интересува. И мен сега, например, ме интересува. Какво те интересува? Когато правиш един трак, кое е по-важно за тебе? Или кое идва първо? Айде не е по-важно, защото то и двете са важни. Лириките или самата музика? Кое е по-важно ли искаш да ти кажа? Кажи, кое е по-важно или кое ме...
За мен лириките. Лириките. Окей, а като тръгнеш да правиш един трак, кое е първо? По инструментала пишеш лириките или обратното? Значи започнах да пиша по инструментали от нета, както повечето рапъри най-вероятно. И след това е много неприятно, когато ти вече си наредил флоу по този инструментал, тембъра си го нагласил по този инструментал. Точно, да. И след това някой трябва да ти направи бит, инструментал, за да не ползваш този от нета, което е правилният вариант. И се получава не същото. Няма я тази емоция, която ти си вкарал в текста си преди това. Да. И за това сега вече предпочитам да пиша върху инструментала, върху който ще бъде песента, за да са равни емоциите и да бъде комплект всичкото. Защото това рап песента си е един пъзел, трябва да се сглобят много неща. Именно. И отзад зад полута вече Толю какви чудеса върши за моите песни направо. В смисъл, звука много добре го докарват в Expression, със сигурност. И всичко това е важно, така че една песен, всичко е важно, за да бъде яка, трябва да е продуцирана по добър начин. Но със сигурност писане върху инструментал, който... Това е формулата. Ами аз така го правя, иначе понякога не ми се пише, обаче ако някой ми изпрати мега заребяващ инструментал, ще го усетиш и ще... почвам да пиша. А иначе като ми се... По-рядко вече ми се дописва просто. Вдъхновяват ме инструментали да пиша винаги. Да. И по-важни са лириките, иначе за мен както казах, посланието. То в хип-хопа като цяло май си по-важни лириките, но аз имам много примери за песни, които ме кефат, защото са яки като музика. О, да, всеки го има това и аз също. И супер много ще си скефа, ако направя на много, много, много добър инструментал и с яко послание, тогава ще още. За групите в България и изпълнителите, не само групите. Спотяват ли се, разединяват ли се, какво правят според теб? Защото аз групите виждам в България дали се 100 кила и лош МС, примерно. Да. Това не са групи, това са... Отделни изпълнители също казват. Хип-хоп, не знам, в смисъл, всеки прескача от тук там, от тук там, всеки ден е различен, както и Ендо, сега си е новото Ендо и не му пука, какво мислят хората за него, разбираш? И това е правилната формула да не ти пука. Имам предвид, Ендо е дал толкова за хип-хоп културата, хора, стига го хранехте, нали. Прави си сега човека нещата, защото иска да изкара вече и парички, което не е никак лошо. Важното е, че той е дал толкова много творчество и толкова много за тази култура, че за какво в един момент новото Ендо, всички там повръщат дразнат се. Дразнете се, слушайте му старата музика, тя си още в нета, нали. Още я има. И тия ресъмнисти още съществуват. Това е днешно време, не знам и да... Има супер много крюта вече в момента и за мен хип-хопа трябва да се прави докато не си сам. Трябва да си имаш приятелчетата до тебе цяло изкуство и да си се прави заедно с тях, иначе, защото имаш повече сила, защото знаеш, че не си сам, знаеш, че си имаш твоите хора. И те се инспирират един друг. Да. Как да го кажа? В смисъл, като не си сам, просто знаеш, че имаш едно рамо, което винаги ще ти каже, бе, брат, днес ще правим музика. Не ми се прави, ама ще правиш. Да. Ето, примерно, сега и логопедите пък от супер много време не са правили някаква музика заедно, защото започнаха да си правят все повече и повече някакви отделни неща. Имам предвид, нали, нещата се променят, групите сплотяват се нови и се разединяват стари. Това е нормално. Хикс Тим 100 години по-късно са все още в играта. Да, бе, брат, че много ме е яко. Не правят нови неща, обаче е яко, че правят концерти и чат-пат. Аз ще оставам минути за реклама малко. Сега се връщам. Добре, аз трябва ли да им говоря нещо? Да, разбира се. Аз ще видя какво са писали всъщност. Да, прочети това. Че те нещо пишат хората. Не знам, аз обичам да си пиша на битове и мене флоу ми е доста различен винаги. И затова го правя по този начин. Не искам да е... Просто понякога сядам често да пиша
на лист хартия, без никакъв бит, без никакви инструментали. И ми е окей, също след това намирам как да го вкарам, измислям си флоа и става окей, отново, ама... 4, които гледате. Здравейте хора, добре дошли в чичковите червенотиквеничковчета, които се включвате с нас сега, които се включвате малко по-късно с Георги Пчелин Ч. Сме тук и говориме за хип-хоп и хубавите неща в него, както и за пчелите. Имахме кратка пауза. Евала на чичката, за чичковите червенотиквеничковчета. Ай! Ще има и други предавания, даже ето господин Минков, ето пичега. Трябва да си говоря с него дали иска да участва. Ето, директен чалендж, искаш и да участваш. Ти тук що го покани. Тук що го поканих, да. Той трябва да приеме, иначе ще е много гадно. Продължаваме с въпросите и аз имам един много интересен въпрос. Лично мен много ме забавлява този въпрос с отговорите на гостите ми. Какво означава успял изпълнител в България? Не знам, има ли такива? Не знам. Шегувам се. Успял, какво имаш предвид под успял? Успял... така че, примерно, като кажеш името му и той да каже, то дето направи това. Значи да е направил нещо смислено за хората, а не успял като изкарал много пари, нали? Нямаш това предвид, защото това не е успял. Да имаш ти пари. какво мислиш? Не мисля. Мисля, че успял човек. Ясно, разбрах, окей. Ами успял човек за мен е човек, който е успял да даде на хората нещо смислено и те по някакъв начин да им е повлиян живота от това, което са чули и като кажеш, нали, ето името му, еди, кой си. Тоест материалното остава на... смисъл, материалното не е чак толкова важно за успяването на нещо. Не, аз не смятам, че е важно. В смисъл, наистина, умираме от глад всичките и трябва да работиме, обаче с рап много трудно става. Трябва да си много добър. Така че успял човек е със сигурност не човек, който изкарал много пари, а човек, който е успял да достигне до хората, до душите им, до сърцата им. Те да усетят неговото творчество по начина, по който той иска да го усетят. Имам предвид, винаги имаш послание, следователно очакваш от среща това послание да бъде разбрано от защото има изпълнители, които си рапират, че имат толкова кити. Да, живи и здрави, да си имат пари. Аз пък ще рапирам в някоя песен, че нямам пари. Какво? Аз във всяка песен почти го карвам. Дето... Какво? Да. Аз си го казвам. А кои са любимите само работа, да си плащам рапа, бачкам здравата. Ай! Какво? Кои са ти любимите теми? Кои са ми любимите теми? Да. Затворене. Затворене. Затворене, де! Не е любима тема за говорене. Затворене, говорим си затворене, за хип-хоп, за музика, за чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Тук ли сте? Така. И това пак е много труден въпрос. Чакай само секунда. Всеки път. Ще приемеш къде ще ходиш? Ето. Да, вече си имаш следващ гост. Еволата. Кажи пак въпроса, брат.